Я тот собирал. Какво дел? Сега на колко дена прави каса се е родил? 23. Колко? 23. 23 дена? Да. О, то няма един месец. Подгънат ми се види. Ларки. Много да сте ли в Адихи няма ли на тук. Тама да се питам това. Ти ръсица всяка вечер, ти ли го къпиш? А, не. И кой? Ритувам ли с майка? Ма защо? Няма кой да... С бабата? Или не се иска и на двете, как е? Иска и на двете. Вие май си играйте с ним. Аз бърза в 9 часа да се дойде само и само да го къпи. Жене, бутни ти малко. Няма нищо да не. Няма дай на жене малко го подържи. Не искат по нега. Те как би мог поживете паркети и лопо. То толкова не е кратичко. Трябва да не е червено. Бе не го такова. Айде от спалното помещение. Женка, и сте бъдете. Някой да седне. Тия подаръци, кой му ги даде тук? От кого са? От гостите. Отгани ги два-три пъти отдолу. Thank you.
4 дена. Как е тази за печката? На колко? Подпитвам се. Дай на Галя да се снима, че да се ожени. Ама едни сама, дай да ти съм, аз съм такова, че ма да имам голова. Дай го. Чакай, че аз съм забавила за нещо. Няма да се кажа на дом. Тоти въшни, каска държат. Галя, я виж какво ме трудна баба на ръката. Галя, ма дай го малко по-такачка. Галя, виж на конеца какво има, Галя. На конеца какво има. Я да видя какво има. Ти баба ти венец ли? Я. Любички, слава любички. Оле, бошки, трябва баба. Баба трябва много да я помага. Плачеш ли? Ирче. Аз съм забрала шанс. Малко ме дълги кашиш. Тушки на това. Пригърни, че я, ма пригърни, шве, че я. На Балко Роте? Но и продължа да удобрим, какво малко тя ще изглава. Голяма жена? Мати не ще избира. Ма ли ви нищо, нито дете ни спи? Кажете, ние имаме правда има. Гледам ще тази башна. Гледайте ме, кажи. Ти ги чудиш. Момичката. Какво са го начерва? Да бе, аз не ви казвам дърва на пича. Много очаквали. Ооо, трели, ще викам аз. Дай ли? Да, да, че не. Какво да обърна на писките? И въпрос. Да, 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 Благодаря, баба тук. Баба тук. Тя още не е станала баба. Ами баба ще бъде. Ма ще стане? Та, лъжива биберона. Тихи, как и тихи. Мина ти бие съпсия на гусата у сега вина. У мене плади има. Не. Да. Там да видам, да. Аз съм че не се дърва да се смейка. Аз не се дърва да се смейка. Аз не се дърва да се смейка. Ей, Куко! Ей! Ще ви се допусти да се обади. Да, няма да мечи. Къде ги е тия?
Гледа Войчо. А, така. Я буду сидеть на долгом месте, где-то было. Я еще измешиваю. Это бульвен, это бульвен. Я бульвен, я туяду. А, не, ну, я сидя, пускай. Я не мучу как вас. Я мара меч ще. Что че патиш на майка? Ну, майка, ты как беш малка зайди. Ми е дар да я държа аз и да се натей тя меч, аз и обръщам на мен. Ти зазири на спалата, веднага млъкни. А така делото. Кво си играеш тука, името ти сложи ли ти си? Волонтер. Теги, я теже мога да ти дадам за вечера. Ей! Чакай сега помня, ти дали Лора на дял си Лавлю, те си сложили, те ли? А, те? Те, па гласовито. А, така. Айде, ти ти бе да би на топло там. Не му дай да случи. Да случи като Войчо си, две години. Да стане як кът небо, кът въщат си. Не му дай, не му дай да се спънчи. Това е автомобило и той е решил да направи нещо. И какво направи? Решил да не си тръгва. Останал в двора, докато те премислили. И колко да те е нещо. Да, именно.